наистина се завъртява в ума ми една много сложна тема. Казвам сложна тема, защото е много деликатна тази тема. Обаче това е темата за мъдростта. И защо казвам, че е много деликатна? Защото, нали, има една приказка: пари ми дай, а къл не ми давай. Нали? И се оказва, че всеки си шеда на ума. Трудно е да съветваш който и да било. От тази гледна точка, един път съветваш, два пъти, виждаш го, че човека, ако приеме, хубаво, ако не приеме, негова си работа, всеки си има свободна воля. Напоследък се набодах на хора, на които толкова съвети и толкова помощ, в един момент всичко само за един ден, нали, съборено, срутено, целият ми труд, съветническото ми, помощта ми в физическо отношение, човека просто се взима някакво решение и виждам, че си потрошва главата му от всички посоки. И аз се чудя и се мая на това безумие. Но си казвам, всеки си има право на избор. И в крайна сметка аз няма да се откажа, нали, да търся пътя на мъдростта за себе си и за хората, които са около мен, доколкото аз имам мъдрост. И от тази гледна точка това е нещо наистина много тънко, деликатно и сложно понякога. От друга гледна точка, пътя да стигнеш до мъдростта или да се наречеш мъдър човек, защото Божията воля е да бъдем мъдри хора. Това е категорично и докато изследвах темата, нещо невероятно имаме като наследство. Значи и част от нашето наследство е да бъдем мъдри хора. Не само спасени, не само осветени, не само нали, за вечността, но и още от тук на земята и за цялата вечност, част от нашето наследство е мъдрост в Бога. Мъдрост от Бога. Тя е на твое, на мое разположение в Христа обаче. И сега, но отварям пак мъничко скоба, защо е толкова деликатно? Защото понякога, дори и чрез грешките ни, нали, чрез безумията ни, Бог ни доближава, нали, чрез разсъждение до някакви изводи, ние стигаме, ние сме логични същества и правим грешки, падаме, ставаме и дори и това е част от пътя да стигнеш до помъдряване, така да се каже. Така че тази вечер, ако ние не сме помъдряли в някоя област, това няма да бъде обвинение. Това е част от нашия път. Слава да бъде на Бога. Но истината е, че трябва да се съсредоточим в нещо и да започнем така да разсъждаваме, бих могъл да кажа, ежедневно за мъдростта. Защото ако в крайна сметка се стремим към мъдростта, и ще споделя 3 области, в които ние трябва да бъдем мъдри, това е целият кръг на живота ни са тези 3 области. Извън тези области няма друго. И се оказва, че ако ние сме мъдри хора в това отношение, ние ще бъдем много благословени, ще угаждаме на Бога. Мъдростта, нали, много стихове има, но аз тук съм си, съм си начертал, така съм си написал няколко стиха, но този, който всъщност не го извадях, той е в Притчи. Там се казва, с мене е, мъдростта казва, нали, внимай в пътя ми, следвай ме, нали, това е, мисля, че 2 или 3 глава от Притчи, там за безумния младеж, който тръгва, нали, след една жена, и там мъдростта го съветва, прави се като че ли реклама. И тя казва, в мене е разума, силата, богатството, в мене е всичко, което ти можеш да си представиш на тази земя. Радостта, щастието, всъщност съпровождат хората, които са мъдри. Защото тези хора, нали, моят поглед е, че те са балансирани, те знаят как да постъпят, те като че ли губят възможно най-малко. Не, че нямат те провали или пак някакви пропуски в израстването си, но мъдростта всъщност в себе си има заложено от Бога. Тук в Библията, в Новия Завет, Яков 1.5, така дано да не съм много разкъсан, но защото искам така да хванем нишката. Яков 1.5, но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява, и ще му се даде.
Сега, думата мъдрост тук е използвана гръцка дума, наричана София. София, София е, нали, от философия, обаче тук е само София и означава умение, ловкост, сръчност, практическа мъдрост, благоразумие, знание, проницателност, дълбоко разбиране за нещата, остроумие, и тази дума е включена за човешките и за духовните неща, т.е. за земните неща тук, практичните, и за всичко духовно, което е свързано с невидимите неща. Ето всичко това се нарича мъдрост. И някой ще каже, брех, липсваме. И Бог казва, спокойно, ако някому не му достига, нека да иска и Бог дава. Дава щедро. И сега стигаме до извод, че Бог е този, който, като говорим за мъдрост, нали, тази мъдрост, за която ние говорим, всъщност е мъдрост, защото мъдростта е разделена в Библията на две мъдрости. Едната, аз бих могъл да кажа, е мъдруване, философстване, което света си мъдрува. Това са най-различни работи, които хората си мъдруват и си мислят, че са мъдри. Нали? Но истинската мъдрост, за която ние говорим тук, тази вечер, която имаме в Христа, и сега аз искам да ви прочита този стих, сега само да го... Къде го извадих? Да, значи мисля, че е в 1 Коринтияни 1.30. А от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас, значи ние сме от Него в Христа Исуса, който стана за нас, значи за теб и за мен, Той стана мъдрост от Бога. Значи Исус стана за тебе мъдрост от Бога. Тоест в Христос ти имаш мъдрост от Бога. И правда, и освещение, и изкупление. Нали, сега не говорим за правда, не говорим за освещение, не говорим за изкупление. Обаче много интересно първото е. Той се жертва, за да бъдеш ти много мъдър човек, да имаш тази премъдрост от Бога. Тоест, Божията мъдрост не може да дойде по никакъв начин от Бога без Христос. Без Христос няма Бог. Без Бог няма мъдрост истинска. Или с две думи, ако искаш истинска мъдрост, ти трябва да искаш от Бога. Ако искаш от Бога, ти трябва да знаеш, че тя е в Христос. И вече, знай и защо го казваме, че е в Христос. Това е твое наследство, т.е. ти го имаш. Въпросът е, ако го нямаш, това означава, че просто не си го разбрал, че го имаш, или още не си го измолил. И затова постъпваш глупаво, значи и затова постъпваш неразумно, или затова постъпваме непрактично, нямаме умение, нямаме ловкост, нямаме сръчност, нямаме практическа мъдрост, нямаме благоразумие, нямаме знание, нямаме проницателност, нямаме дълбоко разбиране, нямаме остроумие за човешките и за духовните въпроси. Или някой ще каже, аз имам. Обаче въпросът е, че във всеки един настоящ момент човек може да изгуби. Разбираме ли? Защото ние сме предизвикани се към нови и нови ситуации. Попадаме в някакво ново обкръжение, в всеки ден е предизвикателство. И затова аз сега си казвам, значи искам да моля мъдрост, повече и повече за всеки един ден от живота си ми трябва мъдрост. И Словото казва, искай и ще ти се даде, защото в Христос я имаш. Сега, мъдростта от Бога също има връзка с Бога, с Христос. Нали? Без Христос и без Бог ние нямаме истинска мъдрост. Мъдростта от Бога също има връзка и с... значи ти не можеш да получиш тази истинска мъдрост, не от света, светска, извън Бога. Значи дори и светските хора постъпват правилно и ние им казваме мъдър човек, ама ако той не познава Бога, той се е жив глупец. Той може на земните неща да е много мъдър и прагматичен, но той няма знание, че всъщност истинският живот е при Бога. И извън Бога ние сме абсолютно паднало творение. Ние нямаме бъдеще без Бога. И той е мъдър в земните работи човек, те е наречен мъдър, всъщност наистина няма мъдрост, ако не е приел Бога. Така че, но мъдростта от Бог ние можем да искаме
но тя има връзка и с, или ще я получим, когато я искаме, когато осъзнаваме, че е наше наследство. Искаме я постоянно с вяра. Боже, ти просто си ми го обещал, аз го имам в Христос, искам мъдрост, моля те да я получа. И тя е като дар от Бога. Описана е в Коринтяни като дарба, а на някой се даде дарба мъдрост. Нали? Това е, ти просто даже не можеш да проумееш как така мъдро постъпваш в дадена ситуация. Но този дар, той не е само чрез дарбите да съветваш някой с мъдрост, но това е за всичко ежедневно, през което ние преминаваме. Но ще ставаме по-мъдри или, как да кажа, ще се доближаваме, реално ще се случва тази мъдрост от Бога да ни се дава, ако ние вържим мъдростта, се вързва с добрите плодове и Христовия характер. С две думи, ако ти си непосветен човек, не искаш да растеш в характера на Христос, но си позволиш и си гневен, буен, словото казва Яков 3.15. Значи, ако го отгърнем, аз тук не съм го записал, но в Яков 3.15 се казва, ако нали, ти един вид съгрешаваш, ако ти си гневен, буен, такава мъдрост е земна бесовска. Значи, хората, които ни изграждат Христов характер, всъщност дори да постъпват правилно, ние виждаме, че характерът е просто сринат от гледна точка на Божиите стандарти. И те са мъдри, но словото казва са земна, бесовска мъдрост. Но ако ние се стремим да изграждаме Христовия характер и на тази основа и да имаме добри плодове, сега аз ще го отгърна в Яков 3.15-18. Тогава вече сме абсолютно на прав път. И тогава и ще получаваме ще получим тази мъдрост от Бога. Защото сега, защо толкова е важно да имаме мъдрост? Аз се разсъждавам за себе си. От една страна, за да нямаме загуби в този живот, в бъдеще. Защото всъщност Бог иска ти да имаш възможно най-малко загуби на всичко, което имаш и си. Божието желание е ти да влезеш в пълния дял, който имаш. И не само за себе си, но словото казва и за децата ти, и за внуците ти. И в пълния дял говорим и на земята, и за вечността. Значи, един ден, като застанеш пред прага на смъртта, да кажеш, като пада, вярата опазях, пътя свърших, венеца се пази сега за мен. Просто да нямаш никакво чувство за съжаление, че си пропуснал целта. И това е огромно щастие. Просто знаеш, че отиваш и там цяла вечност ще си консумираш нещо невероятно. Но истината е, че ако нямаш мъдрост, ще губиш много ситуации тук. Ще губиш ситуации тук, губейки ситуации тук, ти губиш времето си, то изтича. Ще поговорим мъничко за него. И в крайна сметка губиш и нещо, което ти се е било за тебе за вечността. Просто вече няма как да го наваксаш. И Яков 3 глава, 15 стих, ето какво пише. Значи, кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез добрия си живот с кротостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист и свъдливост, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре. Значи, има мъдрост, която просто слиза и ти ставаш мъдър човек. Разбира се, има и наш дял. Ние трябва да разсъждаваме. Това е нашия дял. Ние не сме някакви марионетки. Боже, мъдро стоиш и нищо не мислиш. Не ги премисляш нещата. Няма как да дойде. Нали, искало да се да науча английски, да се помоля да го проговоря изведнъж, но не става работата. Нали, трябва да се потруди човек. Но виждаме, че тук мъдростта е свързана и с характера, христоподобния характер. Добри плодове. Също, мъдростта от Бога абсолютно пряко е свързана с личното ти общение със Святия Дух.
Значи ти можеш, отново казвам, да искаш да го осъзнаеш, че ти е наследство, да го искаш, но ако ти нямаш лично общение със Святия Дух, ежедневно и дори ако ще ежечасно и даже като си вървиш, като си работиш, ти не си се научил да общуваш и даже по някой път екстремно попадаш в някаква ситуация, ти трябва веднага да можеш да разговаряш със Святия Дух като с приятел. Нали, ако се блъснеш, ти вадиш GSM и почваш да звъниш: Иване, блъснаха ма, ела помагай! Нали, гледам днеска един човек, защото му блокира колата, той пусна на аварийни, веднага вади GSM-а, нали, на секундата. Нали, изведнъж му се случи това нещо, колата му остана на пътя на човека. Но ние християните попадаме в някаква ситуация, веднага в ума си за част от секундата ти трябва да превключиш на вълната на Святия Дух и веднага да питаш: Святи Душе, да се овладееш. Какво да правя? Да започнеш някакъв молитвен процес на разговор вътре в ума си със Святия Дух. И Святия Дух на секундата ще ти говори, ще ти даде някаква мъдрост. И тази мъдрост от Бога е също пряко свързана с твоето умение и взаимоотношение, как общуваш, говориш и до каква степен си се посветил в тази област. Защото има християни, които са много боси на тая тема и искат мъдрост, обаче как да ме каже Святия Дух, след като той може да говори? Пък християнина не се е научил изобщо да чува гласа на Бога. И ето какво пише в Коринтяни 1.30. Това е Коринтяни 2.13. Като всъщност значи ви споделихме думи не от човешка мъдрост, значи, но думи научени от Духа. Като ви възвестихме, извинявам се, така съм го написал, че аз трябва да се го разбера. Като ви възвестихме не думи от човешка мъдрост, но думи научени от Духа. Нали, казва Павел на коринтяните. Ние отидахме и ви говорихме нещо, което Святия Дух ни говори. От него го научих. Така че има много неща, които Святия Дух може да те научи. Разбира се, всичко е въз основа на Библията, но има и лични ситуации, в които той може да ти каже: да, не, така направи, иначе направи. Нали? И сега, значи, аз стигам до извод, че мъдростта ми е много нужна, за да знае как да постъпвам в различните ситуации, в които ми попадам, за да имам пълен дял тук на земята, т.е. да извървя пътя попрището и горе да имам пълния дял в небето, венеца, на мене ми трябва мъдрост. Разбирам, че имам от Бога в Христа и почвам да я изисквам. И думите, които тази вечер искам да запомним на тази тема е: моли се, моли се, моли се за мъдрост. Сега, в кои области? 3 области са ни много нужни да сме мъдри през целия си живот. На друго място искам да ви кажа, че мъдростта винаги е в контраст с безумието. Нали, човека, който няма мъдрост, той е безумен. Нали, тоест, мъдър, безумен. Поне в Библията така винаги нали, се контрастира. И в притчи има още нещо, това е нашия човешки дял. Значи, само за секунда. Значи, малко по-нататък ще ви го кажа това. В отношение за мисленето, само за секунда да мисля, че беше в притче. Да, точно така. Мъдростта на благоразумния е да обмисля пътя си. Мъдростта на благоразумния е да обмисля пътя си. Това вече е нашия дял. Значи ти се молиш мъдрост от Бога, като наследство в Христос, като изграждаш характер, като общуваш със Святия Дух, но след това обмисляш всичко. То трябва да премине и през твоя ум. Ти не си, нали, блокаж. Просто само Святия Дух да слезе и ти да си, нали, бездеен. Но също още се казва в притчи 1.7: страх от Господа е начало на мъдростта. И сега само отваряме една скоба, разсъждавали сме с моята съпруга и аз лично, що е страх от Бога?
Страх от Бога е не толкова ти да трепериш, че Бог ще те накаже, ако ще и това, но защото Той може да отнеме дела от дървото на живота на някой, т.е. той да отиде в ада, но повечето хора свързват по този ъгъл страха от Бога. Страх ми е да ни погина. Но ние го пречупехме под един друг вид страх. Страх ми е да не изгубя благословенията си, да не изгубиш дела си. Ето всъщност това е по-голямата мотивация. Защото кой се страхува просто от наказание, той живее под закон. Той рано или късно все някъде ще разбърка. И после ще съжалява, нали, с крокодилски сълзи, нали, ще плаче защо е надробил еди какво си до следващия момент. Като му се размини, айде пак. Нали. Но човека, който осъзнава колко много имаме благословения в Бога, всъщност страха е да си оплашен от това да не изгубиш дела си. Нали, както и пастор Бъчко тук проповядва, нали, първородството си и същото време ние имаме толкова благословение на земята и за цялата вечност. Слава на Бога! И значи другото е, разбира се, ние трябва да оставим и място, страхът от Бога, да знаем, че ние можем наистина да бъдем разкрити от Бога заради нещо, което умишлено съгрешаваме. С моята съпруга отново сме се разсъждавали. Тя даже така веднъж ме сподели и казва, това съм се замисляла. Бог може ли да открива, да дава конфиденциална информация? Може. На мен лично ми е давал за църкви. Даже тази сутрин бях поканен от снощи в една църква, не е в нашата деноминация. Но сутринта сънувах сън, в който Святия Дух ми казва, че аз нямам работа там. И въпреки всичко продължих, аз звъннах и в разговора разбрах, че нещата изобщо не са такива, каквито ние сме си ги представили и поканата ми не е изобщо на правилна основа и аз отказах. Но бях предупреден, че има нещо в тази църква, което аз нямам просто работа. Това си е Божия работа, нали? Не виня никой. Но получих конфиденциална информация. По същия начин съм получавал информация за хора, за себе си, моята съпруга е получавала за мене. И така си представи, че ти почваш да съгрешаваш, мислиш, че няма да го открие Бог на някой служител или на някой човек в църквата, ако Бог е жив. Как ще се почувстваш тогава? Анания и Сапфира бяха ли разкрити от Святия Дух, като апостолите това го разбраха под откровение? И това тук вече трябва да ни държи влага, да внимаваме наистина, защото това е свято събрание. И Бог наистина го прави това нещо. И това е, тогава човек вече е на път, нали, преди да направи нещо, добре да мисли, един вид той вече има страх. Тогава вече той вече влиза в мъдростта. Слава на Бога. Тоест, той има респект от Бога, че той знае всичко, не е лекомислен. Той се страхува, т.е. копне да не изгуби благословенията на Бога. Той вече е на пътеката на мъдростта. И тогава вече искаш, просиш, знаеш, че това е твое наследство, имаш го, дадено ти е, няма как да не ти се даде с две думи, щом Бог го има, щом го имаме в Христос. И сега остава, нали, още в притчи се казва, с мъдрост се гради къща. С мъдрост се гради къща. Ето, мъдростта ще съгражда животи и всички материални неща, и всички духовни неща ще се съградят с мъдрост. И значи, моли се. После мисли и не бързай. Това са трите неща, които трябва да ги запомням, затова по 3 пъти съм ги написал. И в притчи се казва, видял ли си човек прибързан в работите си? Има повече надежда за безумния. Или с две думи, ако ти си мъдър човек, значи стигаме до извод. Ти ще искаш мъдрост, защото знаеш, че е от Бога, не от тебе. После ще мислиш, защото го прочетахме, че мъдростта на благоразумие е да обмисля пътя си и най-накрая, ако ти не искаш да се окачествиш на безумен, бавно, нали, не бързай за решенията си. И сега, в кои области много се нуждаем от мъдрост? Значи, проповедта обявих, искрени християни, обаче с липса на мъдрост.
Значи, моето наблюдение през годините, че виждам много искрени християни, обичат искрено Бога, спасени са. Обаче са толкова немъдри, айде да не използвам другата дума, толкова немъдри, че живота им е пълна каша. Пълна каша е живота. Значи, в 3 области ние можем да си объркаме живота, ама да е с главата надолу, пък още да сме много искрени християни. Защото нямаме мъдрост. И тук си казах, Господи, искам тази вечер на всичките, които сте тук, на мене включително, Бог да ни даде мъдрост. Искаме ли? И сега и на цялата църква, който дойде тук в тази църква, да започва да става мъдър човек, да получава откровение, що е мъдрост. И като излезе от тук, целият му живот ще бъде нареден, няма да бъде каша. Дори да е каша, ще се изправи. Дори да е с главата надолу, ще се изправи. Но сега, значи, първата област, която аз съм виждал много объркани неща, ама страшно объркани неща. Това говорим само за християни. Това е една огромна сфера. Значи и 3 точки можем да слушаме проповеди и да слушаме няколко проповеди, не е лошо, и да прочетем по една книга за 3 от тези точки. Това са взаимоотношения. Навсякъде около нас ние сме заобградени от взаимоотношения. С хора, с колеги, с съпруг, съпруга, деца, общество. Всичко около нас е взаимоотношение. Всичко около нас е взаимоотношение. Другото, ние от началото или на съзнателния си живот, като станем разумни личности, до края на живота си постоянно взимаме решения. Решения след решения, след решения, решения, по-малки, по-големи. И никога няма да спрем да ги взимаме. И ето какво се оказва. Виждал съм християни, които са страшно немъдри в отношение на взаимоотношенията си и живота им е страшна каша. Виждал съм християни самия и аз дори в тези области много пъти и съм сигурен, че всеки един от вас е обърквал нещата много сериозно в отношение на решенията. Взимаме и казваме, що не направих другото. И много ни трябва мъдрост за взаимоотношенията, много ни трябва мъдрост за решенията и последното е, всичко около нас е ресурси. В нашия живот ние сме целите, ние сме самите, ние сме ресурси. Тоест ти имаш дрехи, храна, това е ресурс. Нали? Ти го използваш за нещо. Времето, париците, живота ти е ресурс и той приключва в някакъв момент. И въпросът е, че много християни, дори искрени, всъщност истината е, че не използват мъдро ресурсите си. И поради тези 3 области, че нямат мъдрост за решения, за разпределяне на ресурси и взаимоотношения с хората, всъщност християните страшно много страдат. И тази вечер ние искаме мъдрост за взаимоотношенията, мъдрост за взимане на решения, мъдрост за разпределяне на ресурси. Ще бъда много кратичък. Значи, като се разсъждавах за взаимоотношенията, значи, написал съм си, това са, значи, отново казвам, не знам каква скоба да отворя, защото ние имаме взаимоотношения с нашите деца, с съпругите и съпрузите си, с брачния партньор, с хората, които са ни колеги, с други хора, които са ни по-далечни някъде в обществото. И ние постоянно сме под въпрос да се съобразяваме ли, да не се ли съобразяваме, да допущаме ли определени хора до нас или да не ги допущаме. Сложна работа е това нещо. В един момент аз виждам, че е страшна глупост ти да се съобразиш. Виждам семейства, които се съобразяват с определени неща с децата си. Да, тати, да, мамо, миличко, скъпичко. И децата им са качили на главите. Просто те са направо, безумието е вързано за тях. Ами, що казваш, маме? Чух дори случай, в който, не казвам имена, не казвам църква, случай чух, в който наша сестра, казва, ами, моето малко дете не му харесва в църквата. И аз за това реших, че няма защо да го насилвам и то не идва. И тя почна да спира да идва. Е спряла да ходи. И аз си казвам, в моя дом, още от най-малка ранна възраст, няма не искам. Ние сме вярващи, вие сте с нас. Нашата църква. Някой ще казва, ама ти си много жесток. Ами, така е.
ама децата ми са във вярата. Нали? В църквата са с мен са. Сега вече имат изграден стереотип, но като бяха малки, аз не мога да се съобразявам с тях. Примерно, в друг момент пък, ако не се съобразим с нещо, ние пък влизаме в друга крайност. И ето това е за различните ситуации си е различно. Значи понякога взаимоотношенията са като чаша. Представя си една кристална, прекрасна, нежна чаша, правена с години. Нали ти градиш едно взаимоотношение, само го взимаш и го пущаш, се чупи на парчета. Няма как да го съдееш. Ти трябва да си много внимателен в взаимоотношенията си и мъдър. Видях с годините хора как само с един разговор си отрязват клона за години. С едно взаимоотношение го разбиват и живота им тръгва в друга посока. Даденият човек казва, край, аз повече с тях няма да се занимавам, оправя се. Ма чакай, аз вече те разбрах. И вече живота му тръгва в друга посока, защото е нагрубил, обидил е, разбил е някакво взаимоотношение. От друга страна си казваш, аз ще изградя взаимоотношение. Обаче представя се взаимоотношенията като един капан. На селото там, в Землен, намеряхме един стар капан, приложили го за дива котка, огромен капан. Като го сложи, и направо забива зъбите в кола. И аз казах, някои взаимоотношения са точно така. Доближиш ли се до някои хора, доближиш ли ги до тебе,